Здравей! Имам още една кратка, сладка история за сън за теб. Истинска история за приятелство. Приятелството на Бела и Хана. Полегни си удобно, защото започваме. Затвори очи и си представи. В един оживен квартал, където къщите цъфтят като цветя, а смехът изпълва въздуха, живеят две момичета, които са най-добри приятелки – Бела и Хана. Бела, с нейните блестящи очи и заразителен смях, живееше в съседство с Хана, чиято усмивка и поглед можеха да озарят и най-мрачния ден. Те се запознаха още преди да се родят. Двете майки обичаха да прекарват време заедно и да допират кръглите си балонени коремчета и да им говорят: ето, момичета, докоснете се, ще сте най-добри приятелки от сега нататък. Така, като пораснаха, Хана и Бела вече знаеха, че ще са неразделни. Една слънчева сутрин Бела, радостно подскачайки, пристигна в дома на Хана, натоварена с любимите си играчки. Хайде да си играем, Хана, възкликна тя, а гласът ти кипеше от вълнение. Очите на Хана блестяха от радост, когато посрещна Бела в дома си. Да си поиграем, съгласи се тя, а сърцето й преливаше от този вълшебен трепет, в който очакваш чудото на споделеното удоволствие. Заедно те се потопиха в света на въображението, а кикотът им оттекваше из стаите. Играеха на преобличане, въртяха се в цветни костюми и си правеха чайни партита с плюшените приятели. Но докато си играеха, и двете посегнаха в един и същи момент към красива кукла с златна коса и розова рокля. Бела държеше едната ръка на куклата, а очите й блестяха от нетърпение. Искам аз да си играя с нея, Хана, каза тя, а гласът ти бе отцветен с копнеж. Лицето на Хана стана леко сериозно, пръстите й се свиха здраво около другата ръка на куклата. Но и аз искам да си играя с нея, Бела, отвърна тя, а гласът ти беше изпълнен с несигурност. За миг във въздуха увисна мълчание, докато се гледаха една друга, несигурни какво да правят. Дали да се разплачат, дали да се развикат или да повикат мама? Ще загубим толкова много време в караници, помисли си Бела. Ако се разсърдим, няма да можем да си играем и ще ни остане много малко време за веселба. От своя страна си мислеше Хана. Очите на Бела омекнаха и тя се усмихна на Хана. Да си поиграем с нея заедно, а? Предложи тя. Гласът ти беше нежен, но твърд. Очите на Хана се разшириха от изненада, а сърцето й се стопли от предложението на Бела. Наистина ли? Съгласна ли си? Знам как ще го направим, каза тя с надежда. Бела кимна и усмивката й се разшири. Да, наистина, можем да се редуваме и да си играем с нея. О, и да се измисляме истории заедно, каза Хана, а гласът ти беше изпълнен с вълнение. И така те прекараха деня в игра с любимата си кукла. Първо Бела направи чай с нея, а после пък Хана сервира десерта. Двете се редуваха и споделиха истории за приключения и приятелство, като кукълта им помагаше да развихрят фантазията си. Смееха се и танцуваха и трите с куклата се въртяха в кръг. Денят мина много бързо, точно като магическо щракване с пръсти. От сутрин стана вечер. Бела трябваше да се прибира вкъщи. Двете с Хана се прегърнаха силно, а сърцата им бяха пълни с благодарност за специалното приятелство. От този ден нататък Бела и Хана научиха истинското значение на споделянето и приятелството. Те споделяха не само играчките си, но и мечтите си, и смеха си, и дори любимите си лакомства. Тяхното приятелство беше съкровище, светещ фар на радостта в техния пъстър свят, който им напомняше, че заедно са неудържими. И вечер, докато заспиваха, си представиха как играят заедно. Шепнеха си тайни и мечти в нощта,
и знаеха, че приятелството им ще продължи цял живот. Връзка силна и красива, като любовта, която изпълваше сърцата им. Шш, чуй! Чуваш ли? Чуваш ли как сънят пристъпя леко на пръсти, прави поклон и чака да го поканиш в легалцето си на път към страната на сънищата? Сладки пътища и сладки сънища. Лека нощ!